мога да кажа, че дадохме всичко от себе си. Раздадохме се наистина, играхме с желание, играхме за всички хора, които бяха дошли да ни подкрепят. И се надявам следващия път да се представим по-добре и да се поздравим с победа. Какво да играете срещу най-силните, ако може така да се каже? Едно голямо удоволствие, чест наистина и просто удоволствие, просто със сърце. Тези мачове се играят с едно сърце, понеже те наистина имат много повече опит от нас. Играят наистина на едно много високо ниво и едно голямо удоволствие. Какво не би достигна според вас? Може би техният опит преобладя и блока ни беше слаб. Имахме задачи, които според мен до някоя степен изпълнихме, но не във всеки момент. След всяка точка видяхме доста така бурно изразяваща на пустта си и изключително вдъхновена. Няма как срещу такъв отбор да не покажеш радостта си. Тя просто идва отвътре. За втория мач в Истанбул, предполагам, няма да го използвате само за разхода, ще гледате там. Естествено, повярвахме си и видяхме, че можем. Можем и много по-добре. Тук нататък или Шампионска лига, или Купа на Цепи, аз не продължавам след това. Да, от тук нататък и както до сега излизаме с всеки мач за победа и надявам се всеки път да израстваме повече и да даваме повече от себе си. Как е на новия пост? Харесва ми.